Та, Ина, виж как се караш. Мъхни се от тука, хората не могат да ме видят. На, педера с долен път, ля. И нещо, откъдето не мога да се разбере. И сега с малко това се оплаши тази грешка и се мах. Тук са една миличка. Да, между другото, това ще бъде грешка, която не се маха. Да. Да, е тук пак. Та закрива половината. Тук се опита да го махне и тук пак. И пак ни се получи, ни се маха. Тъпата грешка, брат. Махни са! Move, bitch! Get out of the way! Виж? Фак! Ако изкара още една грешка. Човек, може да го фърза? Аз ще го фърля. Fuck you! Да. И да, тук дрънкаше нещо за канала. И пак се опита да му махни. Обаче не се получи. Държа го. Човек, много прецакана грешка. Я да им така от тук ще видиш. Тази грешка не трябваше да има, трябваше да я няма. Виж колко 3D май, сега излезна отпред 3D. Абе, звука е много готова. Да, звука е просто. Свърши.